Ето Алекс, голяма игра играй с камиончето. Алекс, ти играеш ли с камиончето, дъшка? Я се усмихни. Айди, прибери патенцето вътре. Айди, патенцето да пътуват и двечките в камиончето. И затвори вратичката. Да? Айди, играй, кай си пахни с баба, ще отидем да видим дъгата навънка. Тати гледа телевизия. Я. Почти двойна е. Ето я дъгата. Ето я. Да. Може би няма да стане, ако я снимам, обаче с камерата. Много е красиво. Там особено е много силна. Да, и там е много силна. Свети обаче от тази страна. То е едно много странно времето навънка. Айди. Да влизаме вътре, аз може би няма да я снимам с фотоапарата. Да. Александър сигурно не се е мръднал от местенцето си. Ку-ку! Алекс! Патенцата пътуват ли с камиончето, а? На пътешествие ли са? Да! Камиончето! Алекс, я му отвори вратичката. Я отвори вратичката. Оу, че хубаво камионче. Как му отваряш вратичката, бабо? Я покажи. Я да му отворим вратичката. Я му отвори вратичката, мато. Я покажи как се отваря вратичката. Да. Ето, отваря се вратичката. Айде и другата отвори. Ето, патенцето ще седни вътре. Той патенце, голямото. Айде, голямото ще шофира. Айде, затвори го. Штрак. Айде, той патенце отзад да се вози. Алекс, я отвори вратичката. Ще отвориш ли вратичката? Айде, отвори да излезе патенцето, баба. Браво! Ето, отвори ги. Браво! Чакай. Най-смешното е, че Алекс и харесва този камионче толкова много и си мисля, че и мъничка колкото него и си тика кръга да влиза в камиона да се вози. А пък тя не мъжи, тя е голямо момиченце. Да? Пупи! Я се усмихни! Отворени са вече. Браво! Къде ще ходим сега? Беби. Бебито, да. Ти го без главито и беби. Кака! Кака! Дай цунка на мама. Я дай цунка на мама. Я цуня мама. И че си сладка. Мама не знае дали го фана на камерата, но... Няма значение. Кой се вози в количката? Патенцето ли се вози в количката? Па-па-па-па-па. И как обича е така да сяда милинката. Слага кръченцата. Да. О-о! Буби! Служи го. О, затвори вратичките. А, браво! Патенцето е вътре. Ама, не, дай ти да го сложим от тази страна. Дай. Айде ти от тази страна. Затворим вратичката. Браво! Катастрофа! Мъненька сладка момиченце си ти. Мъненька кукличка. Куклички! Принцесо! Къде чуваш, майко? Ето. Що? Принцеса! Много ми сладка е те, като си седнала с кръчетата. Малинки кръченца!
И е така, кадравелка. Аз не знам дали мога да се види хубаво с камерата. Кадраво зайченци, байченци. Александра, и днеска сме кой? Днеска сме 17 юли 2011 година. Да? Ти скоро ще правиш година и половина, пупи. Я да видим тати какво прави. Тати днеска се срасна, състои, чак са попути от лежани. Два пъти са къпа. Да, само за тези камиони гледа. Никога щупи. Ох, ще се плаши. Ами тя нали имаш и влакчето, то къде? И то на влакчето някаква да се отваря. Те ли? Окей. Хубаво тогава, айде спирам клипчето. Татко се радва на този клипче, че и дълго. Александра? Кажи чао на дядовчето. Кажи чао, бай бай. Кажи бай бай. Бай бай. Дай целувка, баба. И ти си готова за Нани? Нани! Нани! Бай-бай! Окей, нищо не иска да казвам.